Здравейте всички, които ме гледате, здравейте зрители на Dynamics Play. Ако питате защо сме настреляни, преди малко играхме на Mob Arena. Сега аз не съм вече. Аз още съм. Защото ти оцелява по-малко време. Днес ще играем на криеница, това е втори епизод. не е жума. Да. Всъщност това е криене. Ти ще ни търсиш, ако аз се крия, ние ще се крием. Това е втори епизод. Появете Някакъв влезе. някакъв пич. Вече си известен светозар. Добре, дано не съм сикър, И аз искам. Не, ще си имаме, забравя да кажа, аз съм сикър. Супер, не казва ти Кости. За какво бе? Ама кога трябва да кога се пускам аз? След 30 секунди, нали? Да. Така забравя да кажа, от минали клипове може би съм споменавала съм, че сега ще снимаме с Данишман и Ръфа върху, които съм ги споменавал в миналите клипове. Но Данишман е миналия ромастър, за да уточня отново. Добре, аз ви търся вече. Айде поне кажете в какъв цвят сте. Не, ако ти кажа. И с коя буква започва цвета, бе? Б. Б? Б ли? Ама къде за език? Чакай. Може на немски, на руски, Ти да не си вода, защото... на английски. Откриха единия. Намерих някой? Който е Бостон! Какво делиш на битка? Делиш на голеница? Той минава много близо към мен, но се отлетя. Ей! И това е го... Светозар. Да. Светозар е... Жив и здрав да си. Николай, ти търсиш? Не търса. Да. Да, стой, Светозар излезе. Добре, поне ми казвай, че топло и студено Садна се! Светозар се садна. Колко отиваш на студено? Не ми се стрема. Сега чуеш на топло. Пак на топло, топло. Студено вече. Топло. Така че... Колко не съм там? Топло. Добре, аз смятам да направя клипа малко. Топло, доста топло. Хора, аз смятам да направя клипа малко по-интересен за вас. Що? Ще се преместа, защото така е малко. Айде да има малко екшен. Чакай. Кола после ще те търса. Таню, ти ми казвай поне с малки подсказки къде си. Обичам. Топло и студено, по-точно. Не може средно. Какво? Средно. Тук натам. Не. Когато дойдат 100 секунди преди да свърши, подадете са малко. Добре, аз точно на 100-ната ще почвам да бягам без да се спирам. Добре. Ще кажеш ли с какъв цвят си? По-точно с коя буква? Зелен. Много се иззали, бе. Що? Мале, бахте топлото си. Да, чекай се как. Не съм как, ама се разбира. Да, бе. Това е Таня, нали? Изобщо не се разбира. Таня, не бягай! И въхъл. Ай, стига си бягам, да го лагваш. Ей! Хайде пак. Кола, аз убих ли те преди малко? Не! Хайде пак. Това ще бъде за този епизод, елате тук да завършим. Това беше втори епизод на Криеница, надявам се да ви е харесало, ако е така, харесайте клипа. Ако искате да видите още клипове, се абонирайте. Аз се предадох, не беше честно. Добре. Чао.